Дами и господа, този поздрав е специално направен Юсуф от Руен за прекрасната му жена Мария, за най-добрите в Руен, за Юсуф водача. Вали гарми на Юсуф водача, всичко му върви. Сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гарми на Юсуф тигъра, пак му върви. О, Юсуф патрона, те шуден душман, наш е перавен ман. О, Юсуф патрона си машина. Юсуф тигъра, пак му върви. Те шуде на Юсуф шампиона. О, патрони, най-дило озорало, обарвало, леле обаро, а калео съврете джане, ми фамилия наше пераве на ман. Респект! Вали гърми на Юсуф тигъра.